Pomodimo do sadat kuskuči. Što da ne odnosimo, me pravi pošli si. Bez ljak, gitaru njate, odpušte mi je beso. Здравейте, екипа на eLife и Men's Fashion Cluster, сме специални гости на концерта на група Акага в зала Cruise Inn в Амстердам. Разкажете ни за последното ви турне. Това е едно турне, което за първи път правим. То е реализирано и много силно подкрепено от нашия приятел и колега Кирил Калев. Той успя да се занимава с организацията и идеята въобще това да се случи е негова. Турнето е европейско, в няколко европейски столици и идеята на турнето е да свирим за българските общности, както и естествено за хората от тези страни, тези държави, тези градове. Акага са една от най-любимите групи в България. Това е една уникална формация от прекрасни музиканти. Идеята, както и Краси каза, се роди преди около година, когато аз реализирах моя трети авторски проект «Назад към корените». Тогава имах голямото удоволствие да покана Акага да участва в този проект. И точно както и Краси каза, от дума на дума решихме, че е време да посетим българските общности в чужбина. И така тръгнахме на път, разбира се, с помощта на приятели, с помощта на няколко местни хора, които организират студентите, които организират българската общност. Ето така се срещаме в този момент и с вас. Така че не е трудно, но мога да кажа, че е изключително приятно и много на време, защото музиката на Акага, музиката, която аз правя съвместно с тях и с нашия китарист Пешето, Кирил Калев и приятели, е действително музика, която стига много бързо до хората и се надявам тази вечер и вие да усетите тази атмосфера. Какви хора идват на концерт? Вчера бяха млади хора, предимно млади хора, хора, които знаят защо идват. Аз даже ще допълна Кирил Калев, че тъй като в момента се намирам в един рокабили клуб и тъй като ние също се срещнахме в тази точка с рок-н-рол, тъй като той човек, който е от това поколение, ние пък е един от предпоследните им проекти е рокабили. Това са хора, които идват да се веселят, танцува се много, скача се, въобще това е една непринудена атмосфера, в смисъл, защо казвам непринудена, защото другия вариант беше да правим концерти по зали, няма смисъл да казвам, че ние сме правили доста концерти по зали, това е едно друго изживяване, това е съвсем едно изживяване, което хората могат наистина да се докоснат до нас, да поговорим, да обменим мисли, тъй като живейки тук, те нямат тази възможност да ни посещават и да ни гледат България, пък и ние доста пътуваме. Но най-ценното е, че това е един абсолютно пряк контакт помежду ни. Това е едно докосване, което се случва и затова сме избрали точно такива места. Ето, примерно този клуб е живата история на рокабилито в Холандия, което за нас е чест и удоволствие да сме тук. Преди да започнем този сет, искам да благодаря на Мари Чуман и на Men's Fashion Cluster, защото те направиха нещо уникално. Иска да ви представя
Това са ние са как, които те направиха с българското знаме, тъй като сме българи тук, моля по знаки на тях. Много са яки. Много благодари. Специална изненада от Men's Fashion Cluster, които също част от техния проект е свързан с корените и уважението на традициите. Господин Манев, защо решихте да подарите сака на Кага, с които те да свирят тази вечер тук? Здравейте! Първо искаме да подарим тези сака на цялата група Акага, за да може в дните, когато те обикалят по турнета, по цял свят, нека да представят пред хората, че ние сме българи, те са българи и нека показват българското. Това е българския флаг, с българския флаг. Нека да го пробваме. Харесват ли ви сака? Харесва ми, много оригинална идея. Да, изненадахте ни действително. И се надявам да ни станат. Вие самия сте бивш посланник в Виена на Република България. Как решихте с музика да се занимавате? Аз бях посланник за много кратко време, преди доста време, и това вече почти никой не го вълнува и интересува. Аз с музика се занимавам повече от 50 години. Виждате ли каква е разликата? Музиката е винаги в тебе, а едната или другата служба или работа, която човек изпълнява, е за едно определено време. Така че музиката е от много време. Кенази, повече от 25 години живеете тук в Амстердам. Защо дойдохте на концерта на Акаг? Много ме свърза с Акага. Те са мои съученици, мои приятели от ученическите години още. Заедно сме израсли в училище, в консерватория. След това останахме приятели и се срещаме по света. И страшно много се радвам, че съм тук в Амстердам, за да ги чуя. Пожелайте нещо на тях и на зрителите на eLife, които ни гледат. На всички тях, на всички вас пожелавам повече внимание за българската култура, за музиката, която се прави, за изкуството, за всички, които сме навън, да се подкрепяме, да се поддържаме, да оставаме приятели, така както аз останах приятел с тях. Ще приемете ли един специален подарък от Men's Fashion Cluster? С удоволствие, с удоволствие. И да, от клъстъра искаме да ви направим един подарък с символ на България. Това е българския флаг. Okay. И нека ви напомня за България през цялото ваше време тук в Холандия. Много благодаря. Заповядайте.